Здравейте, добър ден. Бихме искали да ви запознаем, че по инициатива на Социалния бюджетна комисия на Народното събрание ще внесем днес закон за изменение и допълнение на закона за бюджета на Държавното обществено осигуряване, с което ще поискаме да бъдат отпуснати еднократни суми в размер на 75 лева за пенсионерите, които са под линията на бедност за Великден. Става дума за около 40 милиона лева и за близо 534 хиляди пенсионери, чието доходи в момента са до линията на бедност. Знаете, че с тази линия на бедност многократно се е спекулирало в политически план за това как няма да има нито един човек в България, който да живее под линията на бедност. Виждате, че очевидно между политическите лозунги и между реалната политика разминаванията стават все по-драстични с времето. Има 534 000 души, които ще посрещнат Великден с пенсия, която е под 526 лева. И ние смятаме, че вместо да се правят дарителски кампании, да се призовава за отделна солидарност на гражданите, държавата трябва да възстанови традицията, в която за Великден и за Коледа пенсионерите получаваха добавки. Държа да отбележа и да подчертая, че тези добавки нямат отношение към доходите. И никога не са имали нито преди, нито сега с нашето предложение. Нашето предложение се отнася до това да покажем, че България е солидарна държава и че всички мислят за бедните хора, че това не е единствено и само политика на едно или друго лице, а е форма на солидарност и на обща етика, която всички ние трябва да проявяваме в такива моменти. Така че с това предложение днес ще разчитаме на подкрепата на всички политически сили и след като бъде прието, се надяваме да има и съответно извънредна дата от Националния осигурителен институт, с която тези добавки да бъдат изплатени още преди Великден. Господин Цолев. Благодаря ви. Както ви каза колежката Сачева, тези разходи не касаят трансфери от бюджета. Те ще бъдат посрещнати с вътрешни размествания в закона за бюджета на Националния осигурителен институт. Както в този случай, така и в следващия месец, след внимателен анализ на приходите и разходите, ще търсим и други възможности да подкрепим уязвими, социално слаби и уязвими групи от българското общество, както и разходи в подкрепа на други инициативи. Така че този наш брифинг и тази инициатива може би ще бъде един такъв процес в следващите седмици и месеци. Благодаря. Уважаеми медии, на финала само искам да използвам възможността да опровърга едно твърдение, което преди малко колегите от ППДБ направиха, а именно, че отиваме на избори заради ГЕРБ. Това не е вярно. Споразумение имаше, подписано от Мария Габриел. В него бяха заложени всички реформи, съдебна, антикорупционна и за службите. Единственото, което липсваше с това споразумение, беше датата 30 април за смяната на ръководителите в службите за сигурност. Така че мисля, че е ясно, че вината не е на ГЕРБ. Напротив, ГЕРБ единствен подписа това споразумение, заложи в него политическото решение и политическата воля, за да не отидем на избори. Така че много ви моля да се придържаме към истината и да знаете, че не е вината на ГЕРБ за отиване на избори. Благодаря ви. Соня Култоклиева, ПИК, моля ви, не си тръгвайте. Не можете така да излизате, да хвърляте предизборни обещания и да се скривате, господин Цонев, не го правете. Обикновено ППДБ така изчезват, особено аз като застана на микрофона. Ако съм на мястото на Кирил Петков, сега ще кажа, че открихте предизборната кампания, новата коалиция ГЕРБ ДПС. Не съзнавате ли това? Второ, госпожо Петкова, няма ли най-сетне от ГЕРБ да коментирате решението на правителството в оставка 1 милиард и 600 милиона дългове на Топлофикация София да бъдат прехвърлени на държавата? Госпожо Назарян, казвате, че трябва да се знае истината. Как да научим ние истината,
като вашата дамска компания ни казва едно, джентълменската компания твърди съвсем друго и накрая се оказва, че проблемът е в Калин Стоянов, министър на МВР, назначен от Кирил Петков и Бойко Рашков. Госпожо Култоклиева, благодаря ви за това, че се поставихте на мястото на Кирил Петков, да не зададете тези провокативни въпроси. Свързва ни голяма любов, по-голяма отколкото на Делян Пеевски с Кирил Петков. По отношение на... Надявам се, че отговорите все пак също ви интересуват, както може би и колегите. По отношение на това, което казахте, нали, няма да заподозрем, че ГЕРБ и ДПС заедно са определили датата за Великден. Нали, това вече би било наистина доста сериозна конспирация. Но изведнъж, госпожо Цачева, няма нищо, което да се случва изведнъж. Излизате преди изборите заедно и вдигате пенсиите. Това си е пиар. Аз много ясно казах, че става въпрос за изплащане на великденски добавки. Вече чухме тезата на правителството, което знаете, че вчера имаше извънредно заседание на Министерски съвет, утре се предвижда извънредно заседание на Министерски съвет. Аз не разбирам защо на никого не му прави впечатление какви разходи се случват в рамките на само на два дни, и то от името на правителството, а същевременно, когато парламента реши да има дадена инициатива, освен това правителството по темата за добавките вече каза ясно, че според тях няма нужда от добавки, ние пък не смятаме така. Господин Цонев е председател на Комисията по бюджет и финанси, аз съм председател на Комисията по труда, демографската и социалната политика. Знаете, днес много се говори за демография. Смятаме, че трябва да бъдат дадени великденски добавки, а аз лично имам и последователно отношение по тази тема, защото смятах, че трябва да бъдат дадени и коледни добавки. Така че всякакви внушения за това каква коалиция, какви кампании, какво начало, смятам, че са напълно несъстоятелни и най-малко пък трябва да използваме именно тази тема за тази цел. Що се отнася до преговорите, многократно вече беше говорено, няма какво да доказваме ние. Има ли споразумение от 14 страници, споразумение с ясни текстове, на чиято последна страница стои подписа на Мария Габриел? Да, има такова споразумение. То намира ли се в Кирил Петков? Намира се. Какво има ние да доказваме? Да докажат тези, които нямат писмен текст и нямат подписи върху този писмен текст. Какво още трябва ние да доказваме? Не мога да разбера. Благодаря ви за въпросите. Господин Цонев от Флагман, от Чезар Месицов. Госпожа Петкова, госпожата почитане колега, подадох въпрос към Петкова. Госпожа Култоклиева, ние темата свързана с предоставянето на този 1 млрд. 600 млн. от бюджета вече я коментирахме. Сигурно си спомняте, че само преди броени дни Народното събрание взе решение, с което забрани на министъра на енергетиката и съответно на българският енергиен холдинг да разпределя дивиденд в размер на 425 милиона към бюджета. Считаме, че това е неправилно и то нашето предложение се базира най-вече на доклада на Международния валутен фонд, който знаете, че се произнесе изключително негативно по отношение политиката на правителството спрямо енергийните дружества и това те да бъдат източвани чрез авансово получаване на дивиденд и изземване на 100% от дивидента. Иначе, ако трябва да бъдем съвсем конкретни, от този 1 млрд. 600 млн. министърът на финансите на практика искаше да прибере обратно от бюджета 1 млрд. 200 млн. Защото 728 милиона ще отидат като дарение от БЕХ към фонд сигурност на електроенергийната система, какъвто беше ангажимента на министъра му да предостави средства не от БЕХ, а средства от бюджета, за да може този фонд да бъде финансово стабилизиран. И тези 425 милиона, които искаше като допълнителен дивиденд да отидат към бюджета, също трябваше да се върнат. Така че ние сме изразили нашата позиция. Смятаме, че трябва да бъде сложен край на източването на държавната енергетика. Благодаря ви. Господин Цонев, как се обяснявате? Господин Цонев, как се обяснявате изявлението на Бойко Борисов, че дори да имате заедно 150 депутати, няма да управлявате двете партии? Брифирове за това, което прави. Само двете. Това не ви ли обижда? Това не е ли обидно отношение към ДПС? Чакай малко на жена. Искате ли да ви оставя си говорите сами на микрофон? Брифинга е за инициативата ни в подкрепа на пенсионерите, които са под линията на бедност, и аз ви казах, че тази политика ще продължи. По останалите теми, мисля, че господин Пеевски, председателя на парламентарната група и на партията, обясни позицията на партията. Нямам кога добавя. Не е ли обидно към вас това отношение?